Добър вечер. Вие гледате Референдум, предаването, което иска да чуе вашия глас. Как трябва да се решава дали децата ще учат присъствено или дистанционно? Това да става централизирано от Министерството на образованието или самостоятелно от училищата? На този въпрос ще проверим мнението на хората с допитване на живо тази вечер. Темата е от огромно значение, защото предстои да се взимат важни решения за това как да учат децата до 8-ми клас, какво става и с учениците в гимназия, които по досегашната схема учат до този четвъртък от вкъщи. Ето кого поканихме за участие в предаването днес. Добър вечер на Таня Михайлова, заместник министър на образованието с сериозен професионален опит и като преподавател. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Добър вечер и на Елисавета Белобрадова, съосновател на сайта Майко Мила и на фундацията със същото име, която има каузата Оле Мале, кауза, която е в помощ на майки на деца с увреждания. Познавате Елисавета от Фейсбук като летящата козила Ерато, майка на три деца. Здравейте. Здравейте. Добър вечер и на Асен Александров, председател на Сдружението на директорите в средното образование, директор на столичното 51-во училище. Здравейте. Здравейте. Добър вечер и на Цветан Цветански, председател на Центъра за образователни инициативи, здравейте, експерт в областта на ползването на електронни платформи на обучение, обучава преподаватели от средното училище и от Софийския университет Свети Климент Охридски. Здравейте. Добър вечер и на вас. Ще включим дистанционно в нашия разговор и Венцислав Станев, който е директор на Видинското училище Цар Симеон Велики. Сега е време да започваме. Решихме да започнем този разговор с малко данни от едно допитване на Alpha Research, което те направиха специално за предаването ни тази вечер. В него хора, които участват в това социологическо изследване, отговарят на въпроса каква форма на обучение е най-подходяща за. И сега какво ни показва тази графика? Най-висок процент, почти 71% от участвалите в допитването, казват, че учениците от първи до четвърти клас по възможност да ходят присъствено на училище. 70% и 68% казват, че учениците от 8 до 12 клас и студентите могат спокойно да ходят дистанционно на училище. И най-разколебано е положението как да учат учениците от 5 до 7 клас. Виждате, 54,2% смятат, че все пак дистанционното обучение, 42,5% отговарят, че според тях тези деца трябва да учат присъствено. Сега, госпожо Михайлова, да ви помоля да направим разяснение за тази група деца, за която може би е най-сложно, 5 до 7 клас, кога ще стане ясно, единен подход ли ще има на региони, където има много заразени, всяко училище ще решава, какво ще се случва с тях? Към момента условията, в които едно такова решение може да се вземе на ниво училище, в случай, че има голям процент заболели или отсъстващи ученици поради факта, че примерно имат грипоподобни симптоми. Съответно, повече заявления, които са за преминаване в обучение от разстояние, учители, които отсъстват, така че към момента подходът е точно за тези ученици от 5 до 7 клас, се взима след решение на педагогическия съвет, безспорно при отчитане на мнението на родителите, защото това също е много важно. С заповедта, която очакваме да бъде издадена от Министерството на здравеопазването, там вече подходът за училища, които имат, попадат в червената зона, за съжаление всъщност може би вече всички зони са червени, но така или иначе ще се следи общата заболеваемост в региона при определени параметри и при съответно 20% отсъстващи ученици. Тогава ще се разглежда прогимназиалния и гимназиалния етап. Това, което обаче казахте като данни, напълно кореспондира с насоките, които и Министерството на образованието и науката, заедно с социалните партньори, с директори, с така много от гледна точка на обсъждане, взехме като решение. Наистина началният етап е етапа на ограмотяването и той трябва да преминава само в крайен случай, когато всъщност няма как по друг начин да
продължи това обучение? Кратко сега, за да стане ясно, родителите на деца, които са в гимназиални класове, след 12-ти, т.е. след четвъртък, тези деца какво да правят? Да ходят присъствено, да си останат вкъщи? Това какво се случва? Ще се реши на ниво областен координационен щаб, от гледна точка на ситуацията във всяка една област, защото заболеваемостта е различна в различните области и като динамика. Поради тази причина всяко едно училище ще има достатъчно време в тези щабове си началниците на регионалните управления на образованието, така че много ясно ще и много бързо ще стигне информацията до учениците. Ще има ученици, които ще продължат само в четвъртък и петък дистанционно, но от понеделник ще се върнат в класните стаи. Утре предстоят още съответно заседания на областни щабове, така че информация ще има, но ще има и такива, които ще продължат малко повече в дистанционна форма, но ще стане ясно на време със сигурност. Елисавета, питам ви като майка на три деца. От една страна отговорността за това и трите деца да се предполагам в различен, те са в различни възрасти, в различен режим на обучение. В същото време и като родител, който трябва да осигури, ако не три, поне два лаптопа или таблет, каквото там е необходимо. Ако трябва сега да сравните какво беше пролетта и какво е в момента, майко, мила ли е положението? При всички случаи пролетта, поне за сега, доколкото мога да го сравнявам, беше по-тежко. Да, защото тогава нямаше такива варианти. Ние бяхме абсолютно неподготвени. Никой не беше подготвен. В смисъл, никой не се изискваше, да се казва, да бъде подготвен. Беше много тежко и за самите родители да се адаптират. В смисъл, децата се адаптираха много по-бързо от родителите. Родителите, честно казано, им трябваше повече време. Сега сме по-подготвени. Във всяко едно отношение, дори деца казва и в технологично, защото аз три пъти по-бавно разбрах как да работя с школа, отколкото дъщеря ми. Трябваше да премина една много обстойна дигитална подготовка, за да мога да някакси да ползвам тези платформи. Сега вече естествено нещата стоят по съвсем различен начин. Много благодаря на учителката всъщност на моята втора дъщеря, която изключително много помогна на класа да се адаптира. Сега сякаш е по-лесно, но това, което е по-трудно, неизмеримо по-трудно, е абсолютната несигурност какво се случва от ден на ден. Защото тогава имаше просто локдаун. И всички знаехме, че това е положението. И просто в един... И правилата бяха за всички. Сега в момента цари абсолютно незнание на родителите какво следва утре. Ако си от Добрич, ако детето ти е в четвърти клас, ако детето ти е в седми клас, ако детето ти е в центъра на София, ако въобще... И най-важното е, че няма план по отношение на процента на заболеваемостта. Ако има план, който предвижда и най-лошото, защото ние ставаме свидетели на една комуникация, която постоянно ни обнадеждава как всеки момент ще става по-добре, пък то не става по-добре. Ако има една комуникация, която е абсолютно реалистична, ни се казва, има голяма вероятност да стане и доста по-зле. И при съответните етапи на ставането на по-зле, ние имаме тези мерки, при следващия етап имаме тези мерки, при следващия етап имаме тези мерки. Родителите, съответно, при една добра комуникация, за която ние сме абсолютно склонни да съдействаме. Родителите знаят, че при това ниво на заболеваемост, при тези проценти и при това следват тези единни мерки, които ние да очакваме и съответно да се подготвим. И само едно последно нещо. Огромната промяна и април месец и сега е, че българското семейство престана да разчита на най-големия стожер на отглеждане на децата – бабата. И когато бабата сега вече трябва да е далеч от нас и да не ни помага за нищо, защото ние трябва да пазим бабите и дядовците наистина много, всъщност безкрайно много се обърна начина, по който въобще функционира българското семейство и като работа, и като отглеждане на деца. Господин Александров, и още едно нещо прибавям към това, което казвате вие, Елисавета, за оценяваме сега ролята на възрастните, на бабата, на дядото, които са помагали. И още нещо. Може би сега оценяваме и връщат се хората покрай това, че децата учат в къщи и си казват, леле, ужас, аз тия неща вече изобщо не ги знам, аз ще се изложа пред детето. Тук един човек ни пише,
детето му 8-ми клас математическата гимназия и казва, че синът му споделя, че трябва да учи математика и информатика онлайн и за него е много трудно. Смята, че просто това се разваля качеството на един истински урок в клас. Какъв е въпросът? Дали онлайн разваля истински урок? Да. Специално за математиката и информатиката, особено за информатиката, онлайн урока в никакъв случай не го разваля. За математиката е малко по-различно. Това са моите специалности, математика и информатика. Затова питам вас. Да. И то е въпрос на старане. Когато ученика не се старае, дали е било в клас или вкъщи, няма да постигне резултатите, защото ние вече към този момент може почти да възпроизведеме средата, която е в клас. Ние може да пишеме на дъската, ние може да говориме с ученика, така че ако той внимава, даже би казал в някои случаи няма ги някои дистрактори, смисъл, когато си сам в къщи, няма и ученичката, която харесваш и те разсейва, или други, който искаш да се сбиеш. Това според мен е проблема. Да, не. Живия живот го няма. Да, няма го живия живот, но пък може да се случи по-добре. Тоест, всяко зло за добро. Господин Цветански, понеже вие казвате, че според вас трябва да се хвърлят усилия да се работи по така наречен хибриден модел, т.е. и присъствено, и дистанционно. Тук също има такива мнения на хора, които ни гледат в момента и казват, добре бе, не може ли смесено? Който иска да ходи, който иска да държи децата вкъщи? Аз последните два месеца считам, че тъй като ясно е, че сме изправени пред една необичайна обстановка, нещо, което не ни се е случвало, в тази необичайна обстановка трябва да сме склонни да взимаме нестандартни, необичайни до този момент решения. За някои от тях на първо място е необходимо за, особено страна на училищните ръководители, просто да имат визия и воля да го направят. Някой път дори с убеждението, че може да бъдат и санкционирани, било от регионален инспекторат или така нататък, ако подобно нещо не е регламентирано. Това, което реализирахме с някои училища, включително и с господин Александров, е един такъв хибриден модел на преподаване, който действително дава възможност за гъвкавост. Тоест, ако учениците, част от учениците не са в училище, по една друга или трета причина, не говорим дали, те биха могли да присъстват реално, виждайки всичко това, което се пише на дъската, както и да слушат всичко, което се случва в класната стая. Гъвкавостта е особено важна в такъв момент, втория фактор. Тоест, училището трябва да има възможност да предложи различни модели, според мен. Тоест, да се търси едно централизирано решение е по принцип изглежда хубаво, но тъй като регионите са различни, различни са и често пъти и самите условия, които имат училищата, всякакви, от всякакво естество, и материално, и всякакво друго. И често пъти затова и решенията трябва да бъдат различни и да бъдат гъвкави. При един хибриден модел може учителя да остане вкъщи, нещо, което беше реализирано в скоро време като експеримент, учениците са в клас, има дежурен учител, те си провеждат един стандартен нормален час. Когато има необходимата техника, визия и подготвеност, едно училище бързо може да премине в дистанционна форма, или както и да се върне в присъствено. Тоест, много е важно в такъв момент, действително, човек да не получава, тоест да има някакъв хоризонт напред и да каже, добре, окей, но другата седмица може да се случи по-доброто, а не някакси да живее в тунела, където няма светлина. Тоест, редуването, включително и на присъствено, и на дистанционно, или хибриден модел, въвеждането дава възможност за едно дори чисто психологическа, така по-голяма подготвеност. И нещо, което искам да кажа по отношение на централизираното решение. Според мен, Министерството в момента направи нещо, което е добро като първа стъпка, а именно възможността да делегира на училищата да взимат решения. А това отстрани погледнато, и знам, че много мои приятели сигурно ще ме критикуват. Много хора казват, че те не са съгласни. С това смятат, че Министерството прехвърля отговорност. Искам да го обясна. Това изглежда на първа стъпка като прехвърляне на отговорността. И може би, защото не е и комуникирано по друг начин. Би трябвало подобно решение, нали, подобен анонс да звучи последния начин. Министерство на образованието и лично министъра застава за решението на директорите с цялата отговорност, както е заставал с тази отговорност и министъра на транспорта в Япония, който си подава оставката след като има закъснение във влаковете. По подобен начин и министъра на образованието трябва да каже на своите директори,
аз вярвам и всяко ваше решение е вярното и правилно. Защото тогава аз съм сигурен, че те ще търсят добрите решения. Сега в момента често пъти те не виждат добрите решения, но не смеят да ги направят, защото именно ще получат подобно. Таня Михайлова. Да, аз ви благодаря наистина точно за тази препратка от този ъгъл да погледнем темата, защото това е точно така. Всъщност, делегирането на правата на директор означава доверието на Министерството, на министър Вълчев, на неговия екип в това, че всяко едно училище ще вземе най-доброто решение за училището. Ще ви дам пример, когато излезе заповедта за гимназиален етап. Имаше хиляди обаждания от училища, в които няма установени случаи, няма отсъстващи учители, няма отсъстващи ученици, но те трябва да излязат всъщност принудително в две седмици. Когато това е една професионална гимназия и не може да провежда практиките, всъщност излиза, че локалното решение е по-доброто решение. Факт е, че ние в момента всеки постъпил доклад и мотивирано искане от директора, няма забавяне във времето, за да има реакция и да има заповед от страна на министъра. И това именно е доверието на Министерство на образованието и науката в способността на преценка на всеки един директор, защото училищата са различни. От една не може страна... и в Добрич и в София да има еднакъв подход. Да. Но обаче въпросът ми на мен сега да в Добрич и в София, ако ти си в седми клас и на едното място една седмица си присъствено, после си под карантина, после се връщаш пак, после се 10 дена пак си вкъщи, а на другото място няма такова нещо и след това има матура и единия научил повече, другия не. Значи, то има няколко проблема. Има няколко проблема. Първият проблем е, че когато училището реши, и предполагам, че това министерствата ще го уточнят до седмица-две, когато училището реши самостоятелно да преустанови занятия, това обаче не влиза в правилата на карантината и следователно родителите на малки деца не получават право на отпуск. Тук не говорим, защото карантината дава право на отпуск, а обаче постановяване на занятията на училището не дава такова право. Това беше днеска дискутирано и продължава да бъде проблем. Предполагам, че това ще спре да бъде проблем. Това, което исках да упомена е не, че трябва да има единни. Абсолютно съм за, че всяко училище трябва да се разглежда като отделен случай и наистина автономията на училището е от огромен смисъл. Въпросът е какви са липсата на правила и липсата на виждане на родителя за бъдещето, защото ние хубаво говорим за директорите и хубаво говорим за техните решения. Само, че решенията се взимат и те се отразяват директно на всяко едно семейство, което е в това училище. И тук това, което аз получих като коментари от родителите, които разбраха, че ще участвам в това предаване, всички имаха един единствен въпрос. Всички ми казаха едно единствено нещо. Много ви моля, как да разбереме какво ще се случва с нас и с нашите деца и с нашите работни места следващите седмици, защото има много пряка връзка между това дали детето ходи на училище и възможността на родителя да работи. И аз разбирам, че ние сме в извънредна ситуация и точно защото сме в извънредна ситуация някакво установяване на сигурност по отношение на това как човек може да планира дори и ДЦК за 20 дена напред. Говорим за работещите родители. Наистина от огромно значение. Хаосът сега е просто много голям в момента. Надявам се, че имаме вече възможност да видим Венцислав Станев, който е директор на училище Цар Симеон Велики във Видин. Добър вечер, господин Станев. Добър вечер. Само да кажем на нашите зрители, във вашето училище учат от подготвителна предучилищна паралелка до ученици от 1 до 12 клас, не само от град Видин, но и от близки села. Самия вие, освен че сте директор, сте и преподавател по физика, преподавате на 12-ти клас. Да. Трябва ли да прилагате, как да кажа, да използвате повече въображението си и допълнителни начини, за да обяснявате физиката през компютрите? По-особено е, по-трудно е, но не е невъзможно. Това, което също ми липсва като учител, като преподавател, е, че няма добра обратна връзка с учениците. Не ги виждам и не мога да позная точно кога са ме разбрали, точно кога не. И нещата се получават, случват се, но според мен наживо си е най-добре. Сега ние тук обсъждаме дали всички тези решения, цялата тази сложна ситуация,
тя създава осложнения и за семействата, от които идват тези деца, за да учат в класните стаи или за да стоят в платформите пред компютрите. Какво казват родителите на децата от вашето училище? Водите ли с тях този разговор дистанционно или присъствено да е? Разбира се, че водим този разговор. Различни съмненията. Сега, факт е, че има притеснения в родителите, защото не бива да подценяваме пандемията. Но като цяло, според мен, различно е. В нашето училище ние имаме само един учител, който е положителен, с положителна проба за COVID-19. И имаме 6 деца, които от 957, които са карантинирани. Вероятно е много по-различно, отколкото в училището на господин Александров. И тук, разбира се, съгласявам с това, че решенията може би трябва да се вземат по различен начин на различните места. Вие с кого обсъждате? Вие, доколкото сега разбирам, при тези случаи, които казахте, присъствено учите във вашето училище? Ние естествено изпълняваме заповедите на министерството на образованието, да. И на здравеопазването. До седми клас и ходят в час. Точно така, ходят в час и се учиме присъствено в училище. А с кого обсъждате обикновено това, дали да е присъствено или дистанционно? Обикновено обсъждаме с колегите, с учителите. Учителите казват ли ви как предпочитат да бъдете? Учителите като цяло предпочитат, естествено предпочитат да бъдат в присъствена форма, но има и притеснения, защото не можем да пренебрегнем заплахите, пред които ни изправя пандемията. Това щях да ви кажа тук сега, докато гледат нашето предаване, пишат и учители и казват, моля ви, нека всички да минем дистанционно, разберете, че ние се притесняваме и за собственото си здраве. Чувала съм за учители, които работят в клас с две маски, с шлем. Взимат ли прекомерно мерки преподавателите и при вас? Прекомерно не бих казал, но си спазваме условията задължително. С трите дета ги спазваме. Наясно сме аз и с колегите, когато говоря. Опасността е най-вече за учителите. Учениците всички знаеме, че много те са преносители, но прекарват много по-лесно дори да се заразят. Но пък опасността от това, че могат да пренесат заразата към по-възрастни родители, също ни стряска. Сега накрая да ви попитам един въпрос, който никак не е за подценяване. Това е въпросът за устройствата, които трябва да имат и децата, и учителите, за да върви по-гладко това дистанционно обучение. Имате ли обратна връзка? Има ли много деца във вашето училище, които нямат устройство, на което да учат? Чувала съм за училища, в които дори се предоставят класни стаи, защото вътре има компютър и детенце, което няма вкъщи. Ходи така да учи дистанционно. Учителите имат ли и учениците имат ли устройства? Учителите на 100% са обезпечени с всякакъв вид устройства, интернет и всичко, от което имат необходимост. Нямаме никакъв проблем по отношение на учителите. От това, което сме споделяли с колегите, като цяло нямаме проблеми с учениците. Така че има, но това са единични случаи при нас за ученици, които не могат да ползват. Най-често там, където, както преди малко чух, някой, който има 2 или 3 деца, естествено много трудно може да осигури 2-3 стаи, в които да се работи самостоятелно. Много трудно могат да се осигурят, разбира се, и самостоятелни устройства. Но нямаме сериозни оплаквания от това, че не може да провеждаме поради липса на технически устройства. Благодаря ви много за участието в нашето предаване. Успех на вас, на вашите ученици и учители. Господин Александров, тук пишат учители и много хора, които казват, че ние не се грижим достатъчно за тяхното здраве и за това те да не бъдат излагани на риск. Даже има едно такова мнение, загуби го, защото те вече наистина стават стотици. Да не стане сега като с болниците и в един момент да се притесняваме за това, че както се притесняваме, че много лекари се заразиха, така и че много учители са се заразили. Рискуваме ли нещо с това, че продължаваме да упорстваме да има и присъствена форма? Не, ние упорстваме, говориме, че на различните места ще бъде различно, но определено това ще бъде предизвикателството пред тази година. Как ще опазим учителите? Проблема в болниците не са леглата, а лекарите и медицинските сестри. Проблема в училищата ще бъдат учителите. Ето, например, в 51-во училище към момента 17% от учителите са болни. Трима са от коронавируси, други
са карантинирани техни близки, други са болни. Нормално е. Такъв е периода. И кой води 17... часовете? Как се управят? Води? Това е проблема. Много е трудно. От една страна, да пуснахме обяви, няма желаещи за работа. Начални учителки, пенсионерки не искат да идват при нас, както идваха миналите години. Това е голям проблем. Друг път сме правили от обратната смяна, защото сме на двусменен режим. Сега не смея да ги накарам, защото ще се изтощат учителите. Това е големия проблем, да съхраним здравето на учителите. И аз много, много моля всичките родители за едно много добро разбиране към учителите. Ако те са здрави, би могло да има присъствено или дистанционно. Ако не са здрави, няма да има нито едното, нито другото. Вижте сега едно по-различно мнение. Може би се доближава малко до това, което вие ли съвета преди малко казахте, но първо да помоля за коментар Цветан Цветански. Не може ли просто да се вземе едно решение, да се премине на онлайн обучение до коледната ваканция или, например, до края на март и след това вече всички да се надяваме да се нормализира обстановката и тогава да се мисли какви да са формите? Ако питате дали е осъществимо технологично, да, осъществимо е. Тоест тук преценката... Моята преценка се базира на други фактори, т.е. на, така да се каже, на въздействието върху други сфери, икономика, психика, нали, психически и така нататък. Нали, които аз не съм достатъчно компетентен, но ми се струва, че няма да бъде чак толкова дълъг хоризонт, може би няма да бъде, от една страна ще бъде спокоен, от друга страна ще има по-дълбоки последствия, които не мога в момента да ги предвидя. Аз това, което исках да кажа, всъщност, звучи по простия начин. Ако едно училище, педагогическия съвет и директора решат без да има 20%, имайки 12%, но базирано или някакъв процент болни ученици, но базирано на желанието и страха на учителите да преминат дистанционно, трябва да могат да го направят и трябва, ако родителите протестират, министъра и министерство да каже, това е тяхно решение, това е тяхно право, стоп до тук, аз съм отговорен за това. И вице-верса, ако решат да не преминават, дори да има 27%, защото са инвестирали и са направили хибридни модели и прочи неща, да могат да го направят и ако случайно пак някой им каже, ама защо еди, какво си, министъра да застане за да гърви и каже, това е, аз съм им дал тази. Аз съм отговорен. Ако вие не сте съгласни, аз си отивам, но аз съм им дал на тези хора. Затова говоря за политическата отговорност. Нали? Нека да е децентрализирано взимане на решение, но да е ясно, че отговорността я носи министерството, когато дава. Кратка реплика, Елисавета Белобрадова и след това Таня Михайлова. Да, просто мисля, че е редно да си поставиме приоритети. В момента кое ни е важно? Здравето на учителите, работата на родителите и психическото здраве на децата. Аз не смятам, че има други. В смисъл, това са трите ни приоритета. Да, можем да закъснеем с 3-4 месеца децата да научат какви роди има в Рилородопския масив. Мисля, че това нещо можем да, деца казва, да си го спестим за няколко месеца, но истина, здравето на учителите, работата на родителите, което какво означава? Малките деца наистина, деца казва, които наистина има проблем с това да остават твърде дълго време вкъщи, може би наистина трябва да ходят на училище, но по-големите ученици, които законът позволява след 12 години, трябва да могат да стоят вкъщи и учителите трябва да бъдат запазени. Това, което голямата ми дъщеря казва, половината им учители изобщо не ходят на училище. И аз ги разбирам напълно. Тя е в гимназиален клас. Тя е на 16 години и тя казва, ние не знаем всеки ден колко учители изобщо ще дойдат на училище, понякога не идва нито един. И това е напълно разбираемо. И просто когато се сложат кои са ни приоритетите в стратегията за следващата месеца, много бързо излизат решенията. Работа за родителите, здравна сигурност за учителите и някакво относително психическо здраве за децата. Решенията идват много бързо в една ситуация, в която има ясна предвидимост. Аз си мисля, че нито един от нас в студиото може да каже, окей, ще затворим за 2 седмици. След 2 седмици се решават всички проблеми. Няма съответно ситуация на пандемия, няма заразени ученици, ако няма заразени учители. В никакъв случай, в този случай, ние не можем да вземем едно категорично да кажем, че това е така. Мерки. Ето защо, когато ние взимаме едно решение, отговорността е точно това. Да намериш баланса, правото на здраве на родителите, на децата, на учителите, но също така правото на образование. Най-трудното решение е балансираното решение. В случая обаче това е и най-отговорното решение. И в този смисъл,
Много е важно наистина да има първо една предвидимост, нещо, което когато се взима решение за преминаване, нашите училища ще трябва да изберат модела, подхода по който, за да знаят родителите всъщност какво следва. Примерно две седмици ще бъдат онлайн, но ще се редуват с две седмици присъствено. Като че ли ние сме склонни, така понеже не са толкова видими проблемите, които са закодирани в това да не се случат всички процеси в образованието, те се отразяват много по-късно. Ние като че ли сме склонни да пренебрегнем именно това в момента невидимо съответно напрежение, което ще бъде в един бъдещ период. От всичко, което тук говорим, абсолютно разбирам колко е сложно да се направи. Аз само като прочета в момента на нашата страница във Фейсбук, аз разбирам колко е сложно. Един казва как не ви е срам, затворете детските градини, детските ясли, защо ги карате другите деца да ходят. Друг казва, отворете, как може такова нещо, аз не мога, децата ми са малки, не мога да ги гледам, ако не могат те да ходят на детска градина и на училище. Учителите казват, ето аз съм учителка, в момента в моето училище имаме 7 отсъстващи колеги и се заместваме един друг. Ма това си представям, че за преподаватели е някаква невероятна еквилибристика. Това, ние също тук понякога имаме ситуации, ма както се казва, можем да се заместваме един друг. Но учителя по математика да преподава утре по история, аз не знам, нали, господин Александър? Всъщност, дори в момента, точно че така е. За това помолих за родителите. История. Ще ви дам един пример, чисто житейски пример. Да. Учителка по математика. Вчера идват три майки да се оплакват, че дала на контролното по-трудни задачи. Те са на присъствено, отколкото са решавали в клас. Тази учителка от 4 дена не се чувства добре, им преподава. И от днеска, викаме, излизам болничен една седмица. Да. Не, тя е болна, тя е болна. Да. Мисъл, раздава се и когато започват тези, аз им казвам на тия родители, бе, добре, бе, проявете малко съчувствие, малко разбиране. Това, което казват тези роди, смисъл, ние сега ще покажем данните от едно изследване. В много драматична ситуация, нека, приоритетите. Да. Едно изследване, което всъщност е по поръчка на Министерството на образованието, то е много голямо. Нашия продуцент Татяна ми каза 192 страници. Вътре е плюсове, минуси, рискове, всичко е описано. Да. Извадили сме няколко неща от това изследване. Вижте сега. Родителите казват по въпроса за дистанционното обучение, че 65% от децата според тях не проявяват по-голям интерес към ученето. Ако става въпрос за игра, например, или за нещо друго, те смятат, че да, по-интересно им е, но когато става въпрос за училище, не. И сега още нещо интересно. Извадили сме две, как да кажа, по-критични зони от това огромно изследване. Учителите казват, над 40% от учителите споделят, че в часовете им редовно отсъстват ученици. Ами те и на живо отсъстват, да ви кажа. Да. Има ли малко само, тази ситуация? Разбира се, с голямо уважение към всички в една такава ситуация го казвам. Учениците се правят, че учат, учителите се правят, че преподават. Да, но може ли просто наистина пак да върнем към приоритетите и да кажем, че наистина, тъй като това е пандемия, наистина има в момента просто за няколко месеца живота на учителите, психическото здраве на децата, здравето на родителите, просто здравето и живота стават, разбирам госпожата, която казва, че всеки има право на образование, но наистина в момента се намираме в ситуация, в която един починал учител е огромна трагедия, която в последствие наистина много трудно може да бъде компенсирана. И тук говориме, да, за мерки, които трябва да се взимат, но как ще вземем, как ще започнем да взимаме превантивни мерки, да не стигаме до там, докъдето стигаме, ако не започнем да ги взимаме, когато вече нямаме сериозни нива на заболеваемост. Ето това е въпроса. Цветан Светански. По отношение на това или по отношение на предишния въпрос да взема отношение? Кое ви се коментира повече? Той предишния не е за пренебрегване. Тук вали също и от такива примери. Той господин Александров намекна нещо в тази посока. Учителите маркират, да, децата се правят, че са в класната стая, виртуалната пък въобще не са там. Значи те често пъти, когато са в час присъствено, децата през това време също играят на Абсолютно. То е абсолютно идентично с отсъствията и с маркирането. Тоест аз
Считам, че един преподавател, особено с инструментите съвременните на дистанционните форми на обучение, той може спокойно да контролира и класната стая, има възможност да вкара в интерактивен режим на работи останалите деца и стига да разполага с умения, с желание, с авторитет и с добър интернет и подходяща платформа, би могъл да се случи доста приличен час в тази. Сега като казахте добър интернет, ето тук казва един зрител, мои близки в Словения ми споделиха, че откакто има пандемични мерки там, всички интернет и ТВ разпространители са направили или безплатни, или намалени цени на услугите си на интернета. Тук при нас не се правят такива неща. Тук при нас не е скъп интернет. Еми, това не знам, значи... Да, всъщност нямам представа колко е там. Ние сме много ефтини, ние сравнение с другите държави. Да. Много бърз интернет. Много бърз и много ефтин. От това не може да се оплакам. Да, може ли да идва, това не е проблем. Това не е проблем. Училищата се заплащат техния интернет, има национални програми и така нататък. Сега за родителите не знам как е личния, но със сигурност български интернет е с много високо качество. Това го казвам, защото ние работим с много училища, които са български училища зад граница и те действително колеги... Имат такива проблеми. Те имат сериозни проблеми и така се каже облажават своите колеги в България и интернета българския. Така че това не е проблем с интернета според мен. По отношение на приоритетите, за което Елисавета говори, не знам, действително... Надали някой ще посочи други различни приоритети от това, което и ти каза. Естествено, че живота на учителите, психическото здраве на децата са важни неща. Въпросът е кой е най-добрият път, чрез който бихме могли да гарантираме, доколкото е възможно в една екстремна ситуация, в едно електризирано общество, в това, където всяко едно решение може да бъде... Ние сега вървим ли по добър път? За да пазим и психическото здраве на децата и да пазим и учителите. Дали може да се справим трудно, с толкова много мен, задачи? Трябва да сме готови да видим пътя като добър. Защото всеки път може да... За да изключвам някакви абсурдни, но всеки път може да бъде достатъчно добър. Аз за това намекнах, че според мен децентрализираното решение е добро, нали, като възможност да бъдат овластени училищата, нали, защото има логика в това, което се казва. Има, ето сега, но ние виждаме във Видин, имат малко случаи, защо да не си ходят децата на училища. Тоест, директорите да бъдат сигурни, че техните решения ще срещнат много солидната подкрепа. Просто трябва това много ясно да се каже, защото на много места директори ги е страх да вземат по-различни решения, които излизат някакси извън стандартните рамки. Някой трябва да може да им го каже. Вземете ги тези решения, ако считате, че са добри. Аз не мисля, че някой директор при положение, че има... Сега. Ето едно мнение, което е в подкрепа по-скоро на присъственото обучение. Аз съм учител и смятам, че не е редно децата да не ходят на училище при положение, че заведенията са отворени. В други страни оттам се започва, а не от училищата, господин Александров. Аз искам да кажа нещо за децентрализирането, тъй като съм и председател на Сдружението на директорите. Като че ли не дарка прекалено много власт? Аз съм за децентрализиране, но децентрализиране на ниво населено място, заедно с училището. Значи, дори на област, примерно област, София област, едно е в Пирдоп, друго е в Годеч, трето е в Костинброд. Мисълта ми е, че трябва да излизат на ниво населено място, да се казва така. Задължително е това в това населено място, препоръчително е това при тези параметри, а директорите трябва да взимат решения за тези и тези неща. Защото, примерно, ние сме две съседни училища. Ако в 51-во училище обявят дистанционно обучение, а в другото са на присъствено обучение, вие виждате разликите. 60% за едното, 40% ти си 50-50, ти си уязвим. И родителите ще кажат, то всичко зависи от директора. А то не зависи от директора.
То зависи от една общност, защото училището не е изолирано. В населеното място е важно, освен в училището да няма контактите, ма то нали има и някакви комуникационни връзки и така нататък. Така че на ниво населено място трябва да се взимат решения, които да са препоръчителни и вече директора, в зависимост от условията, да взима конкретното. Не директора, педагогическите съвети да взимат конкретните решения. Елисавета Белобрадова, искам да попитам нещо, което е свързано и с ресурсните центрове, центровете, които помагат на деца със специални нужди. Обръщам се към вас, защото вие се занимавате с каузата Олемале и с съдбите и с начина по който живеят родители на такива деца със специални нужди. Говорите ли с тях за това, което се случва в момента? Защото често за тези деца връзката с ресурсния учител е единствената връзка, която то може да има извън семейството си и най-близките хора. Още през април и май се обсъждаше тази тема и честно казано, както казват повечето родители на деца с по-тежки увреждания, че ние така се живеехме и преди. Както знаете, в България е катастрофално място за хора с увреждания по отношение на достъп до каквито и да било места, достъп до услуги. И въобще, като цяло, те са си в пандемична обстановка от много време насам. При тях излизането на тротуар е предизвикателство, камо ли нещо друго. Така че, общо взето, те са свикнали да се оправят с много-много тежки условия. Така че, общо взето, ние, когато общуваме помежду си, това, което е много интересно да се наблюдава, е, че даже имаше едно-две мнения на една-две майки, с които просто се споменаха и те казаха в един момент... Какво нещо вие започнахте да живеете, както живеем ние толкова време. Така че, общо взето, ограниченията, които сега ние преживяваме, дори изобщо не в такъв размер. За тях са начин на живота. За огромно съжаление мога да споделя, че всъщност за тях те са едно ежедневие и те в голяма степен чисто психически се справят по-добре с затрудненията. Там е друг проблема. Проблема е с заболеваемостта на майките, защото просто нека само да обърна внимание, че децата, за които няма кой да се грижи, ако всъщност там голямата паника е майката да не се разболее и да не се случи нещо с нея, защото тогава вече няма какво да се направи по въпроса. Имаше вече един-два случая, в които при починал родител детето почива 2-3 дена по-късно, защото просто няма кой да се грижи за него. Там всъщност страхът е друг. Починали родителя, особено когато е самотен родител, детето е обречено. Така че там проблематиката е извън въобще това, което ние в момента обсъждаме. Госпожо Михайлова, ресурсните центрове за развитие. И имаше такава вече заявка, че те, както се казва, до последния възможен момент, до който ситуацията с разпространението на вируса позволява, ще дават възможност на децата да имат този контакт. Тези дейности, да, така е. Остава това. Аз си мисля, че по принцип училището не трябва да го разглеждаме само като едно място, в което се събират едни учители, едни ученици и се наливат знания. Защото училището има една много важна функция. И това е невидимата функция на училището. Социализацията на нашите деца. Да останат 2-3 месеца пред компютрите, а пораженията и за психиката, и за уменията за концентрация, за всичко, те ще се отразят. Затова смятам, че наистина подхода, който е, защото в нашите училища не се случва нещо по-различно, което се случва в обществото ни. Но ако погледнем процентите, които имаме на заболеваемост сред учениците, карантинираните и съответно и учителите, те са в пъти по-малко от общата заболеваемост. Много е важно къде се намира училището и много е важно, когато има възможност, наистина да се вземе най-правилното решение, така че да се използват всички функции, които едно училище има. Защото това не са само знанията, това е социализацията, това е общуването, това са уменията, които се придобиват. Крайна сметка, ние всички тук в студиото сме такива, защото дължим на нашето училище. Това не бива да се забравя в никакъв случай. Няма никакъв спор в това. Въпросът е, че когато родителите кажат, ние искаме, разбираме, че е сложно, но искаме някакъв хоризонт. Какъв хоризонт можем да им дадем? Такава възможност ще има всяко училище да даде този хоризонт.
Изпратили сме примерни графици по отношение и на гимназиалния етап, защото има разлика дори в 8-ми клас, в зависимост от това в коя гимназия се намира. Дали е в езиковата гимназия, дали е в професионалната гимназия, дали съответно е в средно училище с профил природни науки или с изучаване на чужд език. В този смисъл информация ще има и може би това е най-важното, защото дори решенията, които един директор взима, педагогическия съвет, това, което предлага, е при взимане в предвид и на мнението господин и на родителите. Александров, има дисциплини обаче в училище, които все повече ние осъзнаваме колко са важни. Те много трудно могат да се преподават онлайн. Тук ще сложим спорта, тук ще сложим различни практически, практическото обучение в професионални гимназии. Какво правим? Ще се усмихна за спорта, съпругата ми учителка по физкултура и всяка сутрин се събужда, облича си ямцог и започва с децата да играе гимнастика. Общо взето справят се... Платформата те виждат, справят се учителите. Да, има. Искам да подчертая нещо. В момента ние избираме винаги между две злини. Когато кажа някаква добра дума за дистанционното и веднага, да, обаче присъственото е по-хубаво, защото социализацията. Когато кажа добра дума за присъственото, обаче ние се разболеваме. Ние избираме между да. Две злини. Ние в момента оцелява. Ние сме в някаква война биологична или така нататък. И затова трябва да бъдем по-великодушни към някои неща, които се случват и от учителите, и от учениците, и към родителите, и да бъдем по-единни. Ние опитваме, например, в момента психолози правят виртуални класни стаи психологически, където да си разменят. Чудеса могат да стават в това отношение. И в подкрепа, ако ми разрешите, още разбира се, да. През август месец в един от вестниците публикувах намерението на 51-во училище да приложи хибридно обучение. То беше... Нечетните номера са първата седмица, четните втората седмица, за да може дистанционно съвместно го направихме с господин Цветански. И понеже, понеже има този рефлекс сред учителите, че ето аз съм председател на сдружението, министерството ще ги задължи всичките, а наистина всичките училища не могат да го направят това, те нямат тази подготвеност дигитална, смисъл нямат толкова компютри, нямат тези неща и общо взето всички казаха това да отпадне. Ето когато е децентрализиран подход, аз имам възможност да го направя. Това за 51-во училище. Всеки според възможностите. Да. Някъде другаде, например, в Сатовча, там имат 15-20 ученика. За какво да ги правят тия работи? Те могат на всеки ученик да му намерят отделна класна стая и учителя да обикаля. Разбирате ли колко е различно това нещо? Този централизиран подход, аз много се радвам, че един път завинаги ще разберем, че децентрализираният подход е нещо по-добро. Не сме, само място, може би, изречение, да заяват, че не бива директорите да се притесняват. И не бива да се страхуват. Най-доброто решение от това, което виждаш в твоето училище, че се случва, може да го вземеш само ти като директор, най-отговорно, но не бива да има страх от никакви санкции. Да, това със сигурност. Едно от нещата, от които трябва да избегнем, опита да сравняваме и да присъственото и дистанционното, да ги конфронтираме едно на друго. Едното и другото обучение могат да бъдат изключително полезни, допълващи си. Когато говорим за дистанционно обучение, дистанционните форми на обучение присъстват и в присъствената форма на обучение с пълна сила. Нали? Биха могли обучението в електронна среда, защо да не бъде част от... Понеже още когато ви представях, ние не знаехме, че вие сте работили заедно по това хибридно обучение. Това е едно от училищата 51-во и с училищи Канили в Разград, сме ви при нас заради така, интересните идеи, които защитавате в сферата на образованието. И аз така ви представих, вие обучавате как да обучават в електронна среда учителите. Да, те преживяват несъмнено някакъв огромен стрес. Аз съм чувала от деца, които разказват уникални неща за това как са преоткрили своите учители, възрастни учителки, които за 3-4 дена изведнъж са си казали не, ще го научи, ще го направя по най-добрия начин. Мисля, че това е най-големият ефект от това, което се случи, което продължава в момента да се случва, защото то върна нещо много важно, което се беше позагубило след 2007 година голямата стачка, именно авторитета на учителя. Със сигурност март-май месец в този период това, което се случи, че авторитета на учителя отново се завърна с пълна сила. Така се каже, учителя отново влезна в играта. И този триъгълник, който по принцип е много важен за образованието, взаимоотношенията
учител, родител, дете, беше възстановен, защото той беше преминал в една права линия само дете, родител и учителят там беше някой, който ние постоянно да му се караме и да му пращаме медии в класната стая. Елисавета Белобрадова, в този смисъл, вие чувствате ли се повече, как да кажа, един екип с учителите, които обучават вашите деца? Преоткрихте ли по някакъв начин техните връзки с децата ви или не? Или вие гледате да не ги закачате, докато те учат от вкъщи? Първо аз, честно казано, въобще първо открих какво прави български учител. Това беше най-голямото откритие, защото като сутрин, като се пуснеше компютъра и аз попадах в класна стая, защото тя се чува. Да. Аз работя в стая, учителката, нали, работи с всички деца. Аз бях в пълен шок, защото ти в един момент... Защо? Това е абсолютен шок. Това са 30. И всъщност, извинявам, ще го кажа, но има едно огромно предимство на дигиталното образование пред присъстването това, че учителките могат да изключат микрофоните на децата. Искам да ви кажа, че аз изобщо не знам как издържаш ти 30 години да слушаш това нещо непрекъснато. Аз искам да ви кажа, че учителката на моята дъщеря, това е жена с такава психика, че абсолютно смайващо е. И после дъщеря ми каза, идва заместничка, тя е много лоша, тя е много строга. Аз мисля, че това беше най-добрата жена на света. Истински съм в пълна възхита от български учител. Той с изумителна психика разбира всички деца и случва всеки. Знае на кого да бъде малко по-строг, с кого да бъде малко по-мек. Познава децата едно по едно. Това наистина е впечатляващо да видиш какво прави български учител с толкова много деца на куп. Наистина смайващо. Това беше всъщност по-основното, че родителите в един момент и ние помежду си започваме да си говорим между април и май. И всички казахме едно, как издържат тези хора, как ние нищо не знаем и изобщо какво се е случило в българското училище до сега. И това е напълно вярно. Българският родител разбра какво работи български учител. По отношение на връзките с учителите, за голямата ми дъщеря не мога да кажа, че в някакъв случай, но там наистина, когато са по-големи, по-големи класовете, по-отхлабени са връзките между учителите и децата. Но сега с учителката на по-малката ми дъщеря сме близки, но тя по принцип е много, много ентусиазирана млада дама и като цяло... Какво да ви кажа? Много по-голямо доверие имам на български учител и в момента, ако директора на училището каже, учителите кажат, ние взимаме това решение, аз няма да имам абсолютно никакво съмнение като родител и ще кажа, след като директора на училището и учителското настоятелство или каквото там се събират като съвет са го решили, това означава, че ние трябва да се съобразиме, защото аз вече имам абсолютна представа те пред какво са изправени всеки ден. Още едно мнение, много бързо да го коментираме, след това ще видим резултати на основния въпрос и време за финални реплики. На едното ми дете предстои зрелостен изпит, на другото национално външно оценяване и кандидатстване. Други двама са с нови езици, явно с много деца, които никой преди това не е изучавал. Това е ужасно сложно да стане само в домашни условия. Ето, затова трябва да има връщане и в класните стаи, разумния съответно подход, но за 7-ми клас и за 12-ти клас ние вече минахме едни държавни зрелостни изпити и НВО след дистанционно обучение. Това също беше доказателство за това, че български учител наистина си остава водещ, независимо дали е присъствено или е в дистанционна съответно форма, в електронна среда. Сега ще видим резултати на основния ни въпрос. През това време само да ви помоля, ние сега им казваме на всички хора, за които този въпрос е от огромно значение, че от тук нататък, след четвъртък, те трябва да следят какво като решение ще вземе тяхното училище. Те ще получат информация. Просто за да не си мислят, че ние в момента слагаме приоритет на едно или на друго от двете форми на обучение. Ще получат своевременна информация. Как трябва да се решава дали децата ще учат присъствено или дистанционно? Централизирано от Министерството на образованието и науката казват 44,4%. В хода на нашия разговор техният процент се е повишил с 5,5%. Искат си хората централизирано. Самостоятелно от училищата все пак смятат повечето от участвалите в това допитване, 52,6%. Намалял обаче техният процент с малко над 3%. И е намалял броя на хората, които казват, че трудно могат да преценят. Сега е време за последни реплики. Господин Цветански. Ами,
аз мисля, че ни предстоят интересни времена. Това, което трябва българското училище и българското общество да бъде готово, е да приеме гъвкави решения от страна на училищата. Училищата и училищните ръководители, просто апелирам към тях да бъдат смели и да не се страхуват да правят това, което считат за най-доброто. Благодаря ви, господин Александров. Аз искам такъв апел. В трудни времена сме, въпрос на оцеляване. Нека да не бъдем максималисти. Ако не може да постигнем 100% от това, което е било миналата година, виждате, в икономиката е така, да се задоволим и с 85% или с 90%. Ще ги настигнем след година, след две. То всяка монета си има две страни. Може нещо, което сега не изглежда отрицателно, след време да се окаже положително. Вие кога ще събирате да решавате какво да се прави след четвъртък? Кои ние? Ами, вие в педагогическия съвет. Ние вчера се събирахме. Ми утре се събираме. Всеки ден се събираме. То вече натискаш едно копче. И се събираш. И се събираме всички 70. Това не е никакъв проблем. Дистанционно или присъствено? Някаква прогноза дистанционно. Да. Ми ще видим каква ще бъде препоръката на градския щаб, на областния щаб. Аз за това апелирам. Да има някаква препоръка. Препоръката, аз много обичам тия проценти. 50 и някой на 40 и някой. Аз вземи решение, което да е добро. Еми, така е, така е. През цялото време и аз тук жонглирам ту така, ту така. Хората за едно се сърдят, после за друго. Или съвета изречение от вас за финал? Приоритизиране на проблемите. Живи и здрави учители, психически здрави деца и родители, които могат да работят. Това са ни трите приоритета. А пък Рило-Удобския масив ще го учим след Коледа. Благодаря ви много. Госпожо Михайлова, от вас изречение за финал. Доброто решение всъщност е балансираното решение, основано на данни, информирано и със сигурност поемане на отговорност, нещо, което ние със сигурност ще направим. Само накрая си позволявам, надявам се, че още имаме някакви секунди, защото ми се струва много важно за тези родители, които вече са си изхабили цялата отпуска, имат малки деца, не смеят да ги оставят вкъщи, а пък ако се наложи дистанционно да учат тези деца. Има такова предложение да се дават на такива родители уважителна причина, родителско решение до 30 дни, възможност детето да отсъства. Бихте ли подкрепили такава идея? По принцип, трябва да има възможност, за да са спокойни и родителите. Ние за това смятам, че всяко едно решение се гледа и от призмата на самите родители. Благодаря ви на всички за участието в това предаване. На вас, че бяхте с референдум. Приятно и спокойна вечер.